Отварям подарък от Money Kick. Да, и това ще го записваме за видео, защото им обещахме. Ето виждате, има един подарък за Ицака, един за мен от Money и Kiko. Най-големите. Готините момчета Money и Kiko ми подариха е това, както на Wiki е това. Да. И казаха да го отворим на клип. И аз нямам търпение, защото не ми се чака чак до София, още съм в Бургас, сега ще го отворя. Какво пише? Айде да видим. Задъра Ицак. Ти си много позитивен и забавен, продължавай все така да ни радваш с павката и най-вече скок. Аха. Правете повече скетчове за главния канал и гейминг за втория. Не се отказва и продължава. Мони и Кико. Не си Мони и Кико. Мони и Кико са супер. Защото ми е гадно, жал ми за опаковка. Да, защото те толкова се страли и ти нямаш да ще ни късаш опаковка. Да. То аз така ги отварям. Мани ще ще се стара. Ето това е така един, защото той за мани. Ама браво на Мони и Кико, защото се постарали много. Първото нещо, което виждаме е Манчестър Юнайтед. Да. Така Power Bank. Много готино. Много готино. Още един Power Bank. Вижте, Перси можех да му дам такова. Перси, Перси беше забрал за сега. Да. Трети Power Bank. Три Power Bank-а. И две зарядни. Супер яко. И 50. Не, 50 стотинки. А, да. 90. И донейшн от 90 стотинки. А, това какво има нещо написано? Има едно... А, донейшн от 1 лев. За Лики да ге. Здравей, Лики, ти си много як и непрекъснато се забавлявам, докато те гледам. Бъди все така позитивен и усмихнат от Мони и Кико. Вижте. Раница на Раница. Ти си от Барселона. Да, съм от Барселона. Си супер, пак е много готин, много ясно. Много, много яко. Тук има още неща. Сладко. Солети. Това не знам какво е. Това е такова, е. Колонка. А, колонка? Ама тя е така, приносима колонка. Е, аз точно такава исках между другото. Много шах да си взимам даже. Е, това е много готино. Благодаря на Мони и Кико. Ето е. И тук има още нещо, последното. Още една малка кутийка. Ти е пълна стайна. Ама това делфинче е много готино. Да, супер са. Мони и Кико са най-големите. Браво, Мони и Кико. Много благодарим. Кико и Мони, браво. Какво става, Перси, Агне? Е, така не обичам. Уиити! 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 Благодаря на всички, които дойдоха на купта на Coca-Cola 2018 в Бургас и Стара Загора. Беше меко казано уникално. Отново благодарим на Мони и Кико, които ни изненадаха с тези подаръци. Също така благодаря на другите, които ни изненадаха с уникални фен-артове. И между другото, съвсем скоро мисля да направя специално видео, в което да покажа всички подаръци, които съм получавал от вас. В следващите дни ще има много изненади, събития в други градове, нещо свързано с залата ми в Пловдив и също така огромен FIFA 18 Team of the Season Pack Opening с Перси и Цака. Ако нямате търпение, палци нагоре, ще се видим отново съвсем скоро и запомнете от мен, не позволяйте мечтите си да бъдат просто мечти. Чао, чао!